повечето хора не са успяли да направят хака за гифтовете и вече разбрах, че това работи извън България. Нека първо да ви покажа, че съм в Англия. Сега, влизам в Google. Пъзгам малко по-надолу и както виждате, тук пише Обединеното кралство. Сега, за да се показвате, че сте свързани в UK, трябва да пишете UK VPN. Ето това е приложението. Инсталирате го. Нека да ви покажа и снимките. Първо, за да не ви се показват рекламите, влизате в настройки, пишете DNS в търсачката и в частта с частен DNS тук пишете dns.adguard.com и изберете бутончето за запазване, след което отваряте приложението, изчаквате. Вече само трябва да натискате ето тук, разрешавате и вече сте свързани. Сега, нека да проверим дали сме пак в Обединеното кралство. Както виждате. Така, по случай сега нека да пробваме и хака за гифтовете. Влизам в TikTok и сега натискам върху търсачката. И в търсачката пишеме пак такипчи. Пускаме надясно, след който избираме Live. И от тук вече влизаме в един лайф, в който има съндъче. Нека да виждаме сега дали ще ни се покажа съндъче горе в ляво. Да, има. Натискате там. И след което вече изчаквате определеното време от човека, който е изпратил сигурно съндъчето. Натискате тук. Нека да видим сега. И както виждате, пак кутията ми е празна. Трябва да седите дълго време в лайфа и да сте първите, които цъкат върху съндъка. Нека да опитам от начало. Може да не следваме човекът, който предава на живо. И така, ако и при вас е празно, може да опитате в друг лайф, трябва да бъдете редовни и така нататък. А и преди да забравя,
Трябва да изключите това чудо тук, защото вашият интернет може да бъде по-бавен след известно време, така че е добре да го изключите, ако направите хака за гифтовете. Също така трябва да изключите и персонализирания DNS, т.е. частния DNS, за да нямате проблеми с връзката ви с интернет. Изключвате го това и сте готови. Когато, например, играете игри с реклами, може да го включите. Така, надявам се да ви е било полезно и проработило. Ако имате идеи за нови видеоклипове или нужда от помощ, може да ми пишете в коментарите или да се свържете през личните съобщения в TikTok. И до следващото видео.